Тази седмица в Агрофорум. Как фалшивите биопродукти сриват доверието на потребителя към този сегмент от пазара? Има много търговци, които самоволно сили път етикети био, еко, екологично чист район. Аз имам богата колекция от такива продукти, които са на пазара, но не са сертифицирани. И това допълнително създава объркване. За съжаление, няма контрол от страна на държавата. Гостуваме в две земеделски стопанства от Североизточна България. Първо ще ви срещнем с Геновева Христова от преславското село Имренчево, която се занимава с отглеждането на трайни насъждения. След това ще ви заведем в село Божурово, където се намира овцевъдната ферма на едно трудолюбиво семейство. Ще ви разкажем как тези две полупазарни стопанства ще станат конкурентоспособни със средства от програмата за развитие на селските райони. Парите, които ни отпускат европейските 1500 евро, с тях съм се закупила допълнително земя и материала. Смятам, че добре ни идват, нали, да можем да използваме и да се разширим стопанството, защото на село няма с друго с какво да се занимаваме, нямаме друга работа. Тези средства ние ще ги използваме оптимално за увеличаване на стадото, както е по мярката, както са незададени условията. Технологиите за прецизно земеделие не спират да се развиват. Добрата новина сега е за тези, които имат затруднения при очертаването на земеделските площи, които обработват. Техните проблеми вече ще останат в миналото с нови преносими компютри. Тези продукти влизат в употреба, когато земеделските производители имат проблеми с намиране на парцелите и оформяне на парцелите в дадено землище, спрямо всички земеделски производители. Те спомагат за намиране на точки, парцели с геодетическа точност. По този начин много се улесняват нещата при изчертаване на полетата. Всяка година е изпитание за производителите на царевица. Тази може да се окаже, че не е толкова добра за влаголюбивата култура заради продължителните засушавания. Не така стоят нещата обаче при тези производители, които са избрали френски хибриди. Те са пластични и дават високи добиви при разнообразни климатични условия. В Агрофорум ще видите още, кои трактори не замърсяват околната среда и същевременно ви спестяват средства за гориво и поддръжка. Ще ви покажем и ремаркета, с които може да измервате количеството на реколтата веднага след прибирането й. Това улеснява работата на фермерите до толкова, че могат по-бързо да изнасят продукцията от полето и съответно могат дори директно да продават от полето чрез тази функция. И тази година най-значимото световно аграрно изложение Агритехника ще събере изложители и посетители в Хановер от 15 до 19 ноември. Но до тогава има още време, а за да не карат своите почитатели да чакат, четирите най-големи скандинавски производители предпремиерно представиха най-новите си продукти на Агрошоу в Германия.